Здравейте, аз съм Емил, а това е iOS Fan Show. Не обръщайте внимание на слънцето. От вчера бях решил, че днес си снимам епизод. Тази сутрин се събудих и беше супер студено, мрачно, което е нормално за зимата, обаче да. И в следващия момент, около 12 и нещо, изведнъж напече слънце. И аз бях доволен. Въпросът е, че докато се прибера до вкъщи, докато ми минат всички часове в училище, слънцето взе да се базика много жестоко с мене. Да, в момента няма слънце. Този клип ще бъде малко на светли и тъмни моменти, да се свикнете. Няколко към края на клипа, може би. И така, първата новина за днес, нека да... И така, стига толкова да сме се занимавали с слънцето. И така, първата новина за днес, нека оставим слънцето на страна, не че ще ни оставим, няма значение. Първата новина за днес е факта, че буквално преди броени дни iPhone навърши 8 години от официалното си представяне. Честито! Честито на потребителите. На всеки един потребител на iPhone или iPad по света. Не, че всеки един потребител на iPhone или iPad по света гледа шоуто, но честито! И така, причината всъщност тази новина да е толкова важна за мен, понеже шоуто се казва iOS Fan Show, а iOS е новото име, т.е. причината тази новина да е толкова важна за мен, лично, е, че това, което правя в момента е iOS Fan Show, а iOS Fan Show няма как да бъде себе си без iOS. А iOS нямаше да бъде себе си без iPhone OS. Честито на iPhone-ите. За тези 8 години ние видяхме доста версии на iPhone. iPhone 2, 3, 4, S, 4S, 5, 5S, да, не ми се брои. И по-добре. 5C, твърде много са. И за толкова време, цели 8 години, iPhone еволюира до един уникален продукт, какъвто е днес. А заедно с iPhone еволюира и iOS. Да, вече сме с iOS 8, повечето от нас. Следващата новина, с която искам да продължа днес, е, че Google, или по-скоро един фонд, създаден от Google, дарява 250 000 евро на списанието Charlie Hebdo. Следващият брой на списанието ще бъде с рекорден за тях милионен тираж, като се очаква да бъде разпространени извън Франция. Изказвам личните си съболезнования и от името на шоуто към всички близки на загиналите при този терористичен атентат в Париж, както и на техните семейства. И нека запазим минута мълчание. И така, следващата новина, малко ми е трудно да направя прехода след всичко случило с тези дни, но една китайска компания, макар само да произнасям имената на китайските компании, понеже съм много зле в това, една китайска компания в момента предлага на своите потребители и клиенти 24 каратови версии на iPhone 6 и 6 Plus. Така че, ако така нареченият златен iPhone, който е по-скоро, както Apple го наричат, с цвят на шампанско, не ви допада, може да си вземете 24 каратов. Все още цената остава неуточнена. Предполагам, че няма да е особено ефтино. Това са 24 карата златно покритие. За разлика от страничната част на устройството, която е гладка, както при нормалния iPhone, гърбът на устройството е с текстура доста наподобяваща въглеродни влакна,
Ако искате, линка е долу в описанието, може да отидете да го погледнете. Изглежда това е всичко от днешния епизод на iOS Fan Show. Следващия епизод на iOS Fan Show ще бъде най-вероятно другата седмица. Ако имам възможност да снимам тази седмица, ще е тази седмица. Натиснете subscribe бутона и там горе, за да не изпуснете нищо важно. Благодаря ви, че изгледахте този епизод на iOS Fan Show и до следващия път.